Активно спортувам тенис, както и фитнес, и установих, че от време на време ме мъчи един много неприятен плексит и също така други ставни проблеми, колената. Нормално е, когато се спортува активно, да има и проблеми след това. И комплекса ми го препоръчаха като идеалното място, където да се отърва, ако не от част от всички проблеми даже. На рецепцията ми препоръчаха като за начало да почна с една лавандулова вана, 20 минути, след която се почувствах наистина доста релаксирана, дори леко ми се приспа, но веднага след това спортният масаж ме върна до някъде в реалността. Съня избяга, тъй като беше така малко по-силов, но наистина при спортен масаж това е много важно и останах изключително доволна от натиска, от техниката на масажистката, която ме обработи, и след тези 30 минути, които бяха напълно достатъчни за моя проблем с гърба, бях прехвърлена в басейн с соли, които доста ме свежнаха, и накрая приключих със солна стая, което беше идеалният вариант за приключване на целия този цикъл. На първо място, тъй като съм човек, който изключително държи на чистотата, трябва да кажа, че чистотата беше това, което много ме впечатли. Топлото отношение на персонала и също така начина, по който бях приветствана в комплекса, начина, по който бях изпратена. Аз за качеството на услугите няма да коментирам, защото вече казах, че наистина излязах с разрешение на 90% проблеми и излязах директно на корт. Комплекс Посейдон. Това е място, което не с две, ако имам 4 ръце и 4-те ще са горе, и ще го препоръчам на всички мои приятели и познати, защото това е място, където освен ще решат вашите здравословни проблеми, наистина ще се почувствате като в VIP спа изживяване. С от до. От А до Я. Трябва да го посетите това място. Направете го. С какво се различава? Различава се с това, че самите процедури са много по-многобройни. Качеството е на доста високо ниво. В смисъл, аз останах от всички процедури много доволна. Нямаше процедура, която примерно да задоволи наполовина моите изисквания. Също така мястото, атмосферата е доста приятна и целият комплекс е по-различен, по-оригинален, което допълва изживяването към спа комплекса.